Здравейте, приятели на 80 влог, където има ябълката, както винаги да има тук, защото има те, иначе трябваше нея ябълката. Където има ябълката, винаги е тук. Опа, сигурно. Където има бананите, тук ще има тук, защото иначе тази имаше нещо. Обвергвайте се. Иначе, където винаги. Останете с нас, защото започва банан. И ето и отново. Бананите си готово. Иначе, бананите винаги те имат тук, защото винаги те имат банана, винаги те имат тук. А кое има тук? Вкусното. Винаги ти има бананите. Тази, моето момчето, с където винаги имаше банани, тъй като винаги. Иначе бананите са вкусни. Има ли, които винаги да имат с, иначе просто влог. Иначе бананите са е вкусно. Плюс подарък, който има чаша на кола. Вижте, чуйте. Сега на 71-я влог и ще ви очакваме ви. Ако хапвате банана, и ще ви очакваме ви.